Стигнах до Орловия връх. Изкачването наистина беше трудно. Пасажа от към южната страна между Двуглав и Орловия връх е сериозен. Трябва да си сигурен в себе си. Сега на връщане ще видя какво ще стане. Ето го връх Мальовица. Ето го Еленин връх. Там долу е долината на Рилския манастир. Отсреща се вижда Пирин. Ето го връх Двуглав. Ето го Зъба. Ето е Камилата отсреща. Надявам се жив и здрав да се върна и да ви предам тази красота, тази мъдрост, тази сила на всички, които искате да се докоснете до нея. Амин.